Това момче изчезва в България и се появява отново 6 години по-късно. Но има един проблем. То не е пораснало нито ден. През 2007 година 12-годишният Мартин изчезва близо до малко село. Тръгва да играе в гората с приятели, но никога не се прибира. Започва огромно издирване. Полиция, доброволци, кучета, но следа от него няма. Минават седмици, след това месеци, накрая години. Случаят остава неразкрит. Родителите му вече вярват, че никога няма да го видят отново. 6 години по-късно, през нощта, на вратата им се чука. Когато отварят, там стои Мартин. Същите дрехи, същото лице, същата възраст. Сякаш времето за него изобщо не е минало. Родителите викат полиция. Момчето разказва нещо странно. Казва, че било само няколко часа в гората и че през цялото време някой го наблюдавал между дърветата. Но когато лекарите проверяват нещо, разбират ужасяваща подробност. Пръстовите отпечатъци на момчето не съвпадат с тези на изчезналия Мартин. Тогава въпросът става друг. Ако това не е Мартин, кой чука на вратата им?